На първото място е конкурсът Мис Малко Готе, който се проведе в Студентски град. Конкурси да искаш нещо време, малинко! Патронът на събитието Валери Божинов не присъстваше, но беше достойно забелен от топ репортера на Милен Цветков, Даниел Петхан. Уважаеми зрители, старите хора имат една поговорка. Тя е следната. Ако малко котка се намокри, докато ти минава път, на сексе. С надежда да му мине котка път, Петканов слаломираше между претендентките за титлата. Мац, пис, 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 а? Малките котета какви котарати обичат? Лем. Бе, смяташ, че малко кота трябва да има малко мустак? Не. А и малко секс едва ли? Джеска, ай. Виж каква малко опашка имам, да нищо не става. Това е коте, но... А, той е коте. А, не, бе. Тепо, може. Тепо, спирай сърдите, бе. Той е твърд, бе. Прима. Усетил разгонените мачки, кучето репортер души наоколо. Но и ятото малки котето отвръща на удара. Ти силикон иска да види котето, може ли? Еми, то направо новородено това котето. Малко ли голямо е котето? Много малко. Да не кажа невидимо по принцип. Колко си висока? Колко до тебе? Ама ти не си никак малко коте, значи. Аз съм тигър, бе. Знаеш ли, че аз съм най-остатата от всичките? Така ли? Колко голяма е твоята уста? Като на хипопотам. Майко! Не всички котета, тигри и хипопотами мяукаха радостно при вида на Петканов. Някой дори му съскаха. Показа, извиняйте. Не желая да отговарям. А, що? Така де, не е чак да ръмжат и да хапят, но не и да мъркат. Не желая да отговарям. Кого разбрахта? Аз съм тигър, бе. Не желая да отговарям. Махам се от тук. Чело малко коте книжки. Как да хваща футболните мишки? Един път си купиш футболист, втори път няма да купиш.